Здравейте! Добре дошли в Joycast. Днешната тема са летните вируси пред децата и възможните емоционални причини за тях. Аз съм Радост Костова и съм поканила Клементина Вълканова да отговори на всички от тези въпроси, които тревожат родителите. Представете си море, дългоочаквана почивка, ваканция, красиво място, хубава компания, море, слънце, сладолед, коктейли и в един момент детето се разболява и общо взето почивката пропада. Единия или двамата родители трябва да останат с детето или дори се налага понякога дори да си тръгнат от почивката или като цяло остава един такъв неприятен спомен от уж красива и дългоочаквана ваканция, а пък се е възродил този неканен гост, какъвто е и летният вирус. Клеми, добре дошла в тази актуална за сезона тема. Добре И заварила. така бързам да те запитам каква е емоционалната причина. Защо много често се случва така, че точно в почивка, точно по време на ваканция, децата се разболяват? Знаеш ли, истината е, че повечето родители си мислят и търсят чисто физиологичната причина за разболяването. Тя, разбира се, е на лице, но на лице е и тая емоционална причина. Да кажем, по време на отпуската, на вакансията, дето не е на градина, на училище, родителите са в къщи, те са напрегнати, натоварени, защото хем имат работа, хем трябва да се грижат за детето. И детето усеща една тревожност, която е в цялата къща. Това оказва голямо влияние. Ако вижда пък майка си тревожна, притеснена, детето се чувства объркано и до някъде виновно, защо мама е така тревожна. Това, което на невидимия агент, който разболява, е именно тези емоции, които върлуват в къщата, в пространството, където се намира едно мъничко същество. Не са за подценяване, така да го кажа. Примерно, ако мама постоянно е на телефона, защото има работа, посланието на детето е тъжно е. Къде е мама? Ако пък тате говори с него само за да го увика и да му каже не прави това, не прави онова. И всички се карат в къщата. Това много резонира върху психиката на детето и отключва тези физически болести. Ето ти, например, повръщане, гадене, липса на апетит, всякакви други такива, така наречения летен вирус. Всъщност може да се запитат родителите какво не може да преглътне това дете. Дали случайно не са караниците в семейството, които чува и то неистово иска да ги повърне, иска да ги изкара от себе си. Примерно високата температура пък може да е психосоматика на това аз съм ядосан, оплашен и не мога да го изразя по никакъв друг начин. И това се получава един конфликт вътре в организма на детето и то вдига температура, защото е много фрустрирано. Диарията, примерно по същия начин. Чувства се натоварено с много големи очаквания. Родителите го натоварват с големи очаквания, защото са амбициозни, защото искат детето им през лятото да напише всички домашни, да прочете всички книги и трябва да е първенец на 15 септември. И това много, много фрустрира отново детето и то иска да изкара всички тези очаквания от родителите. Тоест Разбира за детето е идеалният момент това пространство, което е реално вакансията, уж всички са видимо успокоени, е идеалният момент то да си изрази емоцията под формата на съответен вирус или някакво такова неразположение. Защо? Ами, за съжаление, това е крайната форма. Ако на детето не му е дадено пространство да го изрази вербално, през говоренето и не бъде чуто, тогава тялото му започва да говори. Именно чрез цялата тази симптоматика. И в такива моменти е добре родителя наистина да си зададе някой от тези въпроси или подобни, а не да бърза да му даде първото хапче, което му е пред погледа, само и само за да тушира симптома. Защото симптома ще отмине при детето,
но тежестта в душата му ще остане и тогава не след дълго то отново ще бъде болно. Тогава вече родителите се вайкат, какво стана с това моето дете, то много болнаво стана. Да. Значи, уважаеми зрители, тук е момента да ви кажа, че Клементина Вълканова е и психотерапевт, завършила школата на Мадлена Алгафари и съответно е с дълбоки познания и консултант по класическа хомеопатия. Така че може да бъде двустранно полезна в посока, особено така всичко, което влияе върху психиката и емоциите и здравето на децата ни. Та, сега да се върнем отново на темата за летните вируси. Кои са основните вируси, за които трябва да сме на щрек под един или друг начин? Много се надявам да не живеят на щрек и в стрес родителите, но наистина е добре да го имат в предвид. Не да го очакват всеки ден, но нашата идея е да ги запознаем кои са основните симптоми, като ги видят, да са наясно какво се случва с детето им, да няма излишна паника. Едната голяма група вируси, това са ентеровирусите. Това са тези коксаки вируса, примерно, който протича с висока температура, болки в гърлото, обриви. Често обривите са под дланите, стъпалата и около устата на детето. Може да има гадене, повръщане, диария, понякога се включва и конюктивит. Друга голяма група са аденовирусите. Те могат отново да причинят и гърлобол, и висока температура, и конюктивит. Понякога имат и стомашно-чревните симптоми. Те са много устойчиви на външната среда и често се разпространяват в басейни. И небезизвестните ротавируси, така наречения стомашен грип, при него симптомите са виясни, повръщане, диария, температура и тук има голям риск за дехидратация при малките деца. Това са най-големите групи. Разбира се, може да има разновидности при различните деца. Всяко дете може да прояви някои от симптомите, други не. Някой може пък да прояви всичките на куп. Най-често те се разпространяват по въздушно-капков път, кашляне, кихане, чрез замърсени повърхности, може да има играчки, маси, дръжки, чрез водата, водните басейни сега често използвани, чешми, езера и чрез общи прибори и ръцете. Превенцията е ясна. Може би на всеки един родител, както започнахме първо с емоционалната превенция. Добрите емоционални взаимоотношения, чистите, топлите, спокойните взаимоотношения аз бих ги сложила на първо място като превенция. Оттам нататък честото миене на ръце, измиване на продуктите за ядене, хигиената също биха могли да допринесат. И основното, дайте да се даде пространство на детето да преболедува това състояние. Или това са спокойствие, тишина, да започнем оттам и добра хидратация на организма. Разбира се, като следващ етап, моето виждане с моята практика 13 годишна или 14 вече показва колко добре действат хомеопатичните лекарства и колко бързо и лесно детето може да премине през това неразположение, вместо да даваме тежки химични лекарства. В този случай може да не са необходими. Тоест, първо да го нагушкаме, да му създадем една топла, такава спокойна атмосфера, добра хидратация и да му дадем време и на детето, на организма да се справи. А кога реално трябва да потърсим лекарска помощ? Вече в какъв момент е такава ясна индикацията, че родителя трябва да потърси допълнителна помощ? При всяко дете може да бъде различно, но най-общо родителите биха могли да наблюдават ако детето е отпаднало вече повече от 3 дни. 3-5 дни то е отпаднало. Ако поддържа висока температура, ако не иска да яде и не иска да пие вода, е възможно да бъде дехидратирано, като основните симптоми са плътналост на очичките, по-трудно дишане, по-дълбоко, по-тежко дишане. Това са симптоми, които са добре вече да е един като аларма
да потърсят едно лекарска намеса или каквато и да е на друга намеса. Аз бих препоръчала, сега ми идва като първа помощ или в аптечката в всяко едно семейство да се заредят с шуслерови соли. Шуслерова сол номер 3 и номер 8 са много добра превенция при започнал един такъв летен грип, защото шуслерова сол номер 8 не позволява дехидратирането на организма, а шуслерова сол номер 3 а, тя се дава при първите симптоми на каквото и да е разболяване и повишава имунитета. Най-общо, разбира се, иначе има по-дълбоко обяснение като действие. А, Бори се с тези първи симптоми, като повишава имунитета. А по отношение на хомеопатичната аптечка, заговорихме за хомеопатията. Какво би препоръчала? Кои са така основните имена, насоки? М, Отварям една скоба преди това, колко е важно да се снеме цялостната симптоматика на съответното състояние, което може да се направи при опитен класически хомеопат. Не препоръчвам самолечението, предвид, че самия родител не е обучен да може да направи този цялостен обзор на състоянието на детето от една страна, а от друга страна неговото емоционално състояние, предвид, че е притеснен и тревожен за състоянието, не го кара да има обективна представа за състоянието. По-скоро е субективна, оплашене и преувеличава симптомите от това, каквито са в момента. Но ще спомена едни такива най-големи групи, които, разбира се, би могло всеки да се зареди, да има в къщи и вече при нужда да потърси класически хомеопат. Например, при високата температура, болки в гърлото или обривите, най-честите лекарства, които би могло да подейства, ако имаме съответния сбор от всичките симптоми, е беладона на първо място. Небезизвестната, може би повечето майки я знаят, но причината не винаги да действа е именно липсата на консенсус, така да се каже, на цялата симптоматика на състоянието. Може да бъде използвана, когато имаме сбора от симптоми като висока температура с много горещо лице, зачервено, блестящи очи и много суха и топла кожа. Може да има такова детето да е леко объркано, свръхчувствително към светлина или шум, да бълнува, примерно. Това е едното лекарство. Другото е апис. Апис мелифика 30 СХ, много добре действащо, направено е от отровата на пчела. При обриви с едни розови подути, сърбящи мехурчета и важното е този обрив да се облегчава от студени компресии, от студена вода. Също устните и клепачите може да са подути и да има някакви болезнени язвички в устата. Рустоксикодендрон е подобно лекарство на апис. При него обаче сърбящите обриви до някаква степен се подобряват и от топло. Детето е много неспокойно, върти се и не може да си намери място. Това пък е ключовия симптом за рустоксикодендрон. Сякаш дето викат бабите, багарет все едно има в дупето. Друго лекарство, Mercurius solubilis. То пък е един антисептик, така му казвам, един хомеопатичен нож. Той при гнойни възпаления в голяма степен, при болки в гърлото, обилно слюноотделяне, обложен език, да има отпечатъци от зъбите отстрани. Детето може да има и лош дъх. Това всичкото са добри предпоставки за Меркуриус. Другата група от тези аденовирусите, който е гърлобол, конюктивита, треската, добри хомеопатични лекарства, които биха могли да помогнат. Едно от тях е аконитум на Беос. Другия фаворит така при висока температура. Тук ключовото при него е, че може да бъде активирана болестта при стрес, шок или някакво друго такова събитие, което за едно малко дете стрес може да е нещо, което на нас големите да ни прави впечатление, но за него да е много решаващо. Да падне от стола вече може да е стрес или какъвто и да е силен шум. Та при аконитум това е, че възниква при стрес и страх и често при излагането на студен вятър.
може да се предизвикват симптомите на висока температура. Беладона вече я казахме, тя отново тук влиза в тези аденовирусите. Еуфразия е голямо добро лекарство за конюктивит и фотофобия, всякакви възпаления на очите. Това растение, еуфразия, може под формата, разбира се, на хомеопатично лекарство, наистина да парира много добре симптомите на конюктивита с парене, сълзене, гнойните секрети и така нататък. В тая група мога да включа и хепарсулфур. Отново имаме гнойно отделяне от очите и от носа, както гнойно-жълтозелени секрети, така плашещи майките и толкова притесняващи ги, така и от очите. При хепара пък ключовото е, че те са свръхчувствителни и раздразнителни децата. Обикновено е било по-често кротко и добричко. Сега в един момент родителите казват, не мога да си позная детето. Сякаш са ми го сменили. Друго дете е това. И така, и стигаме до последната голяма група, която са именно тези ротавируси, които, да ти кажа, уж безобидни на външен вид и много често пише, какво толкова летен вирус, тук ще мине. А, обаче си давам сметка и аз като майка е минала през това, колко драматични са симптомите на ротавируса. Детето е крайно изтощено. То лежи и не мърда. И в такъв момент един родител наистина се чувства много безпомощен. Не знае какво да направи. А му се иска толкова много да помогне на детето и страда заедно с детето. И цялото това объркване, цялата тая болка, макар да е за 3 или за 5 дена, то сериозно нарушава емоционалния баланс в семейството. Объркване става. Детето също се чувства объркано и като да е разклатено доверието между родителя и детето в едни такива стресови ситуации. Та, хомеопатичните лекарства, които биха могли тук да помогнат, основното лекарство голямо е арсеникум албум, което може би трябва да бъде във всяка аптечка, всяка майка да го има под ръка и зима и лете, но лете по-често се случва да се използва. Имаме повръщане и диария с усещане за студ, тревожност и много е жаден. Жадно е детето, пие вода на малки глътки на често. Често този вирус се обостря от нуждата от арсеникум албум, когато има през нощта. Изведнъж детето става, има разстройство или почва да повръща. Поне в моя кабинет често срещана картина. Вератрум албум е другото лекарство. При него имаме силно изтощение, студена пот, по челото избива, повръщане и воднистата диария. И много, много изразена слабост и бледост. Подофилум е следващото лекарство. При него пък ключовото е една експлозивна диария. Много силна. И даже чак детето не може да стигне до тоалетната. И има голямо облегчение след изхождане. Тук повръщането не е особено изразено. И другото голямо лекарство в тази група е ноксвомик. При него ключовото повръщане, гадене, киселини, чувство за недоизпразненост на червата. И отново те са много раздразнителни и много чувствителни на шум и светлина. А също това лекарство е подходящо при прияждане или при преохлаждане, което пък много често се случва при децата да приядат с сладолет или някоя друга любима храна, защото не могат да се сдържат. Добре, но съответно е хубаво да се направи консултация, защото за да изберем съответно ние като родители правилната потенция, колко пъти, по кое време, нали, защото хомеопатията е такава индивидуална, нежна а, медицина. Както с това започнах, знаеш, и когато преди да отида да уча хомеопатия, аз също се опитвах да си лекувам децата сама и четях тук едни дебели книги, мъчех се, давам едно лекарство, давам друго и сега го наблюдавам и при майките. Аз съм сигурна, че когато прочетат съответната материя медика, те без проблем ще могат да разчетат симптомите на своето дете и да дадат правилното лекарство. В това няма проблем. Обаче проблемът е след това, в проследяване на симптомите и обективното осъзнаване какво се случва с детето, което когато имаме емоционална зависимост, както е между родител и дете, е почти невъзможно.
И страха и паниката, която обзема родителя, че детето не се подобрява, го карат често да сменя лекарствата. При това често сменяне на лекарствата става така нареченото омазване на симптомите и паниката взима връх и тогава родителя спира и казва, тая хомеопатия не действа. А истината е, че се е паникьосал. И то е нормално да се паникьоса, когато гледаш едно любимо същество как страда. Затова е нужен непредубедения външен поглед на специалист, който да дава спокойствие на родителя, да го успокоява, но не е изкуствено, а с реално обяснявайки му какво се случва в момента. И тогава, усещайки едно рамо, родителят може да продължи напред. Да, много ти благодаря, че го правиш това уточнение, защото всички, които ползваме хомеопатия, знаем, че именно тази лечебна криза, нали, това пиково ниво на развитие на съответния симптом е много трудно да се преодолее, особено от майката, когато гледа детето си в такова състояние. Да, може да направим и допълнителен разговор, да влезнем още повече в дълбочина, специално за тези такива по-специфични моменти, които съпътстват всяко такова неприятно състояние. Много искам да те питам и за, може би, най-популярното, поне за мен, хомеопатично средство, каквото е арниката. Какво е нейното приложение през лятото? Нали? Арника всеизвестна, за какво ли не? Или почти. Да. Да. А, има широко спектърно действие, макар да е всеизвестна в наранявания. Ако имаме каквото и да било нараняване, дали навяхване, дали щупване, дали някакъв друг вид изкълчване, арниката е незаменима. В същото време, тук ключовото пък при нея е, ако детето казва нищо ми няма и всичко ми е наред, това е един основен показател за арника. Арника много често го казват това нещо. Не за друго, а защото детето е в шок. А когато организма е в шок, той е обезболен. Не чувства това. Адреналина взима преди. Адреналинът е на макс. Да. Добре. Тоест, хубаво е, освен всички неща, които така споменахме, да пъхнем и една арника в лятната аптечка. Чудесно. И като такъв последен въпрос, много искам да сложиме така някаква ориентировъчна рамка, доколко е, в смисъл, колко време трае един стандартен летен вирус? След колко време, така, какви са да са бъдат някакви ориентировъчни очаквания? Защото м- чувала съм, че дори повече от седмица продължават. При моите деца, примерно, се е случвало буквално пренощуват и на следващия ден все едно нищо не е било. Какво е твоето наблюдение? Знам, че така въпросът е да, широк, но все пак. Широк е, но въпреки това има някакъв ориентир. Средно статистиката го дава между 3 и 5 дни. Класическото е това. Но това, което каза ти, е много важно да се отбележи. Ако детето е с добър имунитет, ако не пие често химични лекарства, ако се храни сравнително здравословно, без много junk foods, тогава имунната му система работи добре и съответно се очаква то да се справи по-бързо с симптомите. Тук ключовото е и важно родителите да наблюдават и да не го бъркат, че често когато една болест минава бързо, за 24 до 48 часа, симптомите са много силно изявени. Или е възможно детето да вдигне много висока температура, много силно разстройство. Това не е причина да си мислим, че детето е много зле. Ако общото му състояние е запазено или то се чувства жизнено, не е налегло, не е отпаднало, тогава можем да говорим за висок имунитет и това е предпоставка за бързо преминаване на болестта. Като отново, разбира се, да не се водят само по това родителите, а да потърсят компетентно мнение дали наистина е така. При дечица, които обаче по-често боледуват, имунната им система съответно е по-забавена, по-трудно се задейства в такива моменти и е възможно да стигне и до седмица, че някой път и до две, или
Имала съм много тежки случаи, в които преминават от едно в друго състояние. Толкова е изтощен организма, че не може да се излекува и те само се менят в тялото. Или тръгва с кашлица и температура, след това започва повръщане, след това свършва повръщането, започва разстройство. И детето е в един такъв омагьосан кръг, който може и месец да се върти. И затова тук е много на място действието на хомеопатията, която може да прекрати този цикъл. Добре, Клемия, благодаря ти за твоето включване. Ако разговорът ви е бил полезен, интересен, абонирайте се за канала. Ще има и допълнителни други видеа по темата. Пожелаваме ви хубаво, здраво и весело лято и каквито допълнителни въпроси възникнат, са добре дошли. Клементина Вълканова така ще съдейства за това, че бъдете с нас и се абонирайте за канала. Благодаря. До нови срещи, весела ваканция и на теб, макар и кратка.